26 септември 1371. Край Черноменна Марица, крал Вълкашин и деспот Иван Углеша се готвят да спрат османците. Контекст. След 1365 Вълкашин е съвладетел на Стефан Урош Пети, Углеша владее Сяр. Под християнско знаме се събират съюзници. Мотивът – удар към Одрин преди Мурад I да се върне от Мала Азия. Решението е бърз поход към долината на Марица. В навечерието на боя лагерът е разпуснат. Подценявана и слаба стража оставят Табора уязвим на самата река. Лала Шахин Паша повежда нощна изненада. От бреговете на Марица отрядите тихо пресичат водата, насочени право към лагера. Нощният удар разбива Табора. Вълкашин загива в меле, Иван Углеша пада при реката. Мнозина се давят в бързеите на Марица. Зури, османците печелят решително. Лагерът е разгромен, знамето е пленено, властта на братята Мърнявчевич е сломена в Тракия и Македония. Последици и значение. Битката при Марица отваря път за османско настъпление в Балканите. Изворите не пазят точни числа. Полезни студии, Търнбул и Ставрянус, статии в Енциклопедия Британика.